Една красива видимо. Върха на замъка. La базилика, la базилика на френски. И наблизо има някакво училище за музикално училище. Чува са туба, флейта. Такива интересни инструменти, които обича Иляна Димитрова, Благовест Милченик и Яна Деспина Варела. Лора също и Георги Николай Бошков. Моите дечица. Красота. Изкачвам се нагоре. На много кратко видео. Лион, Франция, 14-ти, 6-ти месец, юни, 2014 година. Ето, как съм готин. Аз съм милионер, аз съм трилионер, аз съм най-добрия от всички. Аз съм успешния. Ето е крепостта. Аз се изкачвам сега по едно скришно местенце. Сам се го открих. Вау, колко красиво тук отдолу е. Вау, и колко древно. Ето е пак гледката. Великолепна на целия град. Стар град в Лион. Вау! Колко е високо и вътре много красиво. Няколко нива. С много различни стари спомени. Последния път на 6-ти запалих свещичките. А сега правя видеото. Хубава комбинация, качвам се сега нагоре. Ето е пак. Ето го пак замъка, крепост. Много красиво. Ето лепичка. Парените вънка. Града се вижда от тук, красив. По табличка ще сляза после. Ето я. Ето ме мен, ето го кръста горе. Днеска е тихичко. Няма много туристи. Последния път имаше много туристи. Едно дълго и хубаво видео. Запреставаме в Лион, Франция, Мабус. Ето ги и тия, както в Акропола, Алкавитос. Същите на бинокълчета. И ето е самата крепост, естествено. Вау, красотища. Красота. Азиатски някакви туристи. Цялата крепост. Красота.
за наистина грандиоз. Много ме хареса в ремонт, естествено. Тук е един вход отдолу. И нон спонси. Красота наистина. Видеото и започвам да правя малко снимки. Това е едно ресторанче, което може да работи още по-добре, ако го си го взема аз. Ще го направя велико. Ето го. Следната част на видеото. И това е целият. Just